Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да играем на кариерата. За начало ще си тунинговаме моята кола с нитро. Повечето хора не знаят как да играят на кариерата и ние вече ще почваме да правим клип. Ще направим клип, който показва как да си играем на кариерата. По-скоро ще бъде цяла поредица. Това е. Искам да добавя, че това е епизод 1. Сега, с този епизод ще ви покажем с най-бързата кола от всички. Не най-бързата от абсолютно цялата колекция, но само тази беше най-бърза от тези, които ни бяха тунинговани. И започваме с нея. Но ще има и други коли, които са много готини и ще бъдат тунинговани. Ние сега бяхме отключили втория град и от него ще започнем. Извинете за малко. Ще рестартираме. Забавяйте се малко преди другите коли, за да може да не ви бутат, тъй като когато правите дрифт и като ви бутнат и няма да може да успеете и ще се блъснете. Това е едното. Ако ви харесва клипа, се абонирайте за мен. И не забравяйте да харесвате. Ще ви кажа една малка тайна. Всеки път, когато карате кола или правите някое състезание, винаги завършвате с дрифт, тъй като ви дава малко повече пари. В момента играем на FS Underground 2 на кариерата, както споменах по-рано. Честно да ви кажа, аз не карам, а един мой приятел, който е доста добър на нафасото и в момента правим клип. Както казах още по-рано, тая игра е много супер. Страшно супер и готина е. Аз се харесвам. Когато я инсталирате, отдолу има коментари, които пишат, че играта е яка. И аз съм писал също. Но някой пише, че играта е тъпа, за което не е вярно. Тя е много готина. Има и други части. Ама ние снимаме една от най-популярните части на всъто. Скоро ще свърши клипа. До тогава, тъй като аз не знам, казвам просто, че ще свърши скоро клипа, тъй като аз не мога да кажа точно число и предварително казвам довиждане, за което да знаете.
относно втория град, искам да ви кажа, че искаме да си тунинговаме някои от колите, като започнем първо с тази, затова отиваме по мисии, работи такива. Правя клипове на други мои игри, включително Майнкрафт. Извинявай, друго, кое клипче беше? А, да, на Assassin's Creed. И това ни е новата поредица на NFS Underground 2. Те клипове ги правим за те, които не знаят как да играят на NFS. Сега искахме да минем по тоя магазин, ама това по-скоро не е магазин, е оранжерия. И е много готино като минавате, поне това е най-прякия път. Ние сега ще играем на драга. Нали така? Момчета, на драга ще играем, нали? Да, на драга. Не съм само с приятел, ама съм и с още доста. На драга, когато се блъснете, вашия двигател умира, както може да се каже, и не можете да се състезавате повече, освен ако не рестартирате или не се махнете. Ако се чудите как и ние играем на драга без и си сменяме скоростите, това копче е от българското М на клавиатурата ви. Клипа всеки момент ще се свършва, напомням ви. Абонирайте се за мен, аз съм Никола. И извинете за това, но приятелят ми малко беше разсеян. Гледаше друго и някой път може да се блъсне и това е. Много дрифти. Докъде бях стигнал? А, да. Абонирайте се за мен. Ако има нещо, пишете в коментарите. И пишете ми в моя... Аз имам профил също. Пишете ми в профила. Ако нещо не разбирате, да речем на коя игра... Аз бях тръгнал да правя клипове на NFS. Но бях без звуки и оправих моята програма Bandicam, както горе пише. Оправих звука и сега вече снимам с звук. Това е. Почти. И довиждане, това беше всичко от мен. Аз съм Девила Данте. Чао!